Върху триъгълник WIN е приложена транслация, при която той се изобразява в другия триъгълник. Задачата е да определим каква е транслацията. Когато попълваме тези полета, тук имаме едно указание, че трябва да използваме неотрицателни числа. Трябва да определим транслацията с колко единици е надясно или наляво и с колко единици е нагоре или надолу. И така, търсим с колко единици трябва този триъгълник да транслираме по оста Х и с колко по оста Y. Да разгледаме ето тази точка W. Най-вероятно, тя ще се изобрази в ето тази точка. Тя има абсциса минус 5. Абсцисата на точката W е 2. Тогава, за да се придвижим от 2 до минус 5, това е намаление по оста Х с 7 единици. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Да придвижим и целият триъгълник на 7 единици. Той ще застане ето в тази позиция. Сега да видим движението по отношение на Y. Тази точка се получи като образ на W. Това е точка с ордината 4. Ако искаме да стигнем до това положение, трябва да получим ордината 0. Това е 4 единици надолу. 1, 2, 3, 4. Ще попаднем точно в тази точка. Да видим, ако придвижим 4 позиции надолу целият този триъгълник, той ще съвпадне ли с дадения? Да, застана точно в позицията, в която трябваше. И така, какво се случи? Триъгълникът WIN застана точно върху този, който трябваше да получим. Всяка точка от началния триъгълник беше изместена 7 единици наляво и 4 единици надолу. Така успях да получа другия даден триъгълник посредством тази транслация. Да попълним. И така, извършихме транслация с 7 единици наляво и 4 единици надолу. Определихме транслацията, чрез която триъгълник WIN се изобразява в другия даден триъгълник. С това сме готови.